esperando poder salir y escapar de esa sangre, de este sentimiento. Yo solo quiero un poco de ese feeling, de ese calor y de ese contento, de ese sitio y de su arena y su playa. Quiero vivir más lento. Más que parte de Jorge de Pantici, seguiré en Dublín esta transmisión. No voy a escuchar el vivo, o más que entrar, pero no es todo el vivo. Y te hemos quitado la gente, somos tata, y tu vida no está solo gata. A ver, bien, es que te pinaza, me lo hace Bansky, si quieres la piazza. Quiero tu mamá libre, quiero tu mamá libre. Здравейте! Здравейте! От кога сте в Чикаго? 17 години. От кога сте фен на Софи Маринова? И мога да кажа горе-долу 17 години, откакто излезе първия албум, когато тя стана известна. Бях на 18 и дойдох с нейните песни и ми беше много мъчно за България и така се успокоявах всяка вечер с нейните песни. А харесвате ли дуетните и песни с устата? Софи Маринова е такъв глас, че не е само с устата, с когото и да пее, дори сама да е, такъв глас втори няма да се роди. Аз съм сигурна в България. Просто и на какъвто език, както и да го направи, какъвто и стил да е, невероятен глас. Няма втори. Все още. А доволна ли сте от концерта, от организацията, въобще от установката? Как се чувствате? По принцип, за втори път от 17 години съм в зала. Искам да кажа, че от хора, които съм слушала и нали, са говорили, това е най-много събраните хора са в момента тук. И знам от приятели, че много очакваха тя да дойде да пее тук. Това е просто невероятен концерт, уникална е, всички се радват, възхищават. Даже виждам, че и те просто като, не знам, гонят я, преследват. Добре, благодаря ви и приятно изкарване. Със сигурност ще имам. Благодаря и аз. Много се забавляваме, щастливи сме, че ни дойдоха на гости Софи Маринова и устата. И мисля, че цялата зала е в страхотно настроение. Колко години харесвате Софи Маринова? Ами мисля, че винаги е била номер едно и винаги сме я харесвали. Аз специално смятам, че тя е страхотна певица. Доказва го и днес на живо, през цялото време пее, което е уникално. А харесва ли ви организацията в зала? А, да, организацията е много добра, залата е прекрасна, има много хора и всичко е добре. Много ви благодаря, приятно изкарване. Благодаря ви. Добър вечер. Добър вечер. От кога сте в САЩ? Ами има, няма 17 години. Харесвате ли дуета с Софи Маринова и устата? Ами определено това са едни от най-добрите дуети в България, така че мисля, че няма да сме разочаровани хората, които са дойдели тук на концерта. Какви са ви очакванията за концерта? Въобще как е настроението на вашата компания? А, добре, със сигурност. Знам, че ще е хубаво. Знам, че ще направят страхотен концерт. Не се съмнявам в това. Добре, приятно изкарване. Благодаря. На полно в мой стил, на ритмила. Всеки ден е битва, всяка вечер е победа. Всяка яко мен гледа от мене. Кажи ми как да се държа лично. Как да не се подставя отлично. Твоята компания за мен е мания. Нямаш основание за поведание. Така че дай знак, бъди готова мис. Да те водя с мен в моя оазис. Как е купона? Много е
приятно, много е хубаво настроението, хората забавляват, чакахме отдавна така веселба да се получи. Значи сте доволни от концерта? Да, доволни, да, наистина е много приятно, много е весело. А харесвате ли изпълнителите въобще? Да се, как да не ги харесваме, те са едни от най-добрите. Много е... Отдавна чакаме наистина така да дойдат, да идват назам за хората, които не могат да си ходят особено. И се получава така купон по-български, защото в крайна сметка всеки харесва. Както виждаме е пълно. Аз току-що дойдох и не мога да... Нямаше дори къде да паркирам. Беше ужасно. Много хора имате предвид. Да, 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 много хора. Страхотно. Виждам как се забавляват. Добре, да, приятно изкарване. Благодаря. Забавлявате ли се на концерта? Да, определено мога да кажа, че се забавлявам. Всичко е много добре и се надявам все по-често да идват такива певици, да се събираме и това е общо взето. От кога сте фен на Софи Маринова и Устата? Ми определено спомням си, че първата песен, която чух тяхна, беше Бурята в сърцето ми, което не знам коя година е било, но определено това си спомням, че беше първата песен, която чух. Като цяло Софи Маринова ми е доста позната от много отдавна. Още от времето, когато написах песента Стари рани, мисля, че беше. Благодаря ви, всичко хубаво. Мерси, приятна вечер. Айде реши го на те, моето сърце. Айде кажи му да спи, ти го излага да ходи по те. Айде реши го на те, моето сърце. Айде кажи му да спи, ти го излага да ходи по те. Как е настроението, момчета? Идеално. Настроението е на... Перфектно е настроението. Както винаги. Има купон. Абсолютно, да. И много красиви жени. Много красиви жени. Много красиви жени. Българки, искам да кажа. Чувстваме се, че сме в България в момента. А от кога сте фен на Софи Маринова специално? Софи Маринова не си спомням, обаче доста отдавна беше. Аз си спомням и от как се помним от тогава съм фен. Значи се забавлявате. Абсолютно, да. Абсолютно. Напомня. Продължавайте да се забавлявате. Как се казвате? Никол Масарски. А вие? Аз съм Васил Великин. Как е настроението? Екстра. Супер, много хубаво. Доволни сте от концерта на Софи Маринова и Остата? Доволни сме. Такъв концерт не сме виждали от може би много години. Страшен концерт, много хубаво. Обстановката ви харесва? Супер, да. Обстановката е супер. Просто нямам думи. Много хубаво. Благодаря. Забавлявайте. Как е настроението? Страхотно, да. Не очаквах, че ще се получи толкова добре, наистина. От кога сте фен на Софи Маринова? Ами, не помня, много отдавна, сигурно, откак съм дошла в Америка. Защото много ни липсва българското, наистина много. Надяваме се да има все повече участие на български изпълнители. А доволни ли сте от организацията, въобще като цяло, да. Обстановката в зала? Залата е невероятна, организацията за първи път. Даже съм очудена, че е толкова добра, че не почнаха да пеят в 11, както вместо да е обявено в 9, те почват в 11. Наистина съм очудена, приятно изненадана. Добре, много ви благодаря, приятно изкарване. Благодаря много, да. Как се казвате? Венцислав Иванов. От кога сте фен на Софи Маринова? 99-та.
Помните годината? Да. И защо? Защото това са ми първите студентски години в Национална спортна академия и всичко започна точно тогава, поне това са моите спомени, още тя не беше известна и всичко започна от тази кръчма в студентски град. Мисля, че това е блок 17, Боримечката. Нямаше, имаше 7 маси и купона беше там. 7 маси на, и всичко беше по столови, по маси и ставаше нещо страшно. Харесва ли ви дуета с устата? Това е друг проблем. Устата е от Стара Загора и аз съм от Стара Загора и го познавам още като беше малък. Тогава всички си мислихме, че е малко по-различен, но ето и се оказа, че не сме по-различен. Тоест, значи се забавлявате? Не само се забавляваме, ние пиеме и сме в България в момента. Страхотно приятно изкарване! Приготвите ми, ти сега, крица моя, ти бъди, сега на мои, те мечти, върни се ти, и ела, приготвите ми, ти сега. Преди броени минути приключи вашия първи концерт в Чикаго. Как се чувствате? Първо искам да кажа, че много благодарим за топлото посрещане. Всички бяха много усмихнати, много се забавляват. И усещането, аз даже и с устата си говорихме, ей, викам, в Америка чувството е нещо друго, така се чувствам, нещо като звезда наистина. Общо взето, ние отдавна се мечтаем за едно наистина голямо турне в Америка. Гостували сме веднъж и преди това, преди 7 години, но бяха само 3-4 концерта, а сега имаме вече един месец, който е изпълнен с невероятни преживявания, гостувания в различни градове, много концерти и всичко това благодарение на Илияна Накова и Петя Романова, които са нашите промотори и организаторки в USA. Да. И се надяваме така както стартира, още по-силно да завърши с едни изключителни емоции и толкова. Няма да звучи, разбира се, пресилено, като кажа, стоплени сърца, защото все пак температурата тук е минус 22. И тук страстите бяха много горещи и всички бяха на дансика и беше супер кул. Да, тук в Чикаго cool. Мина много кул. Cool. Дай Боже всичките да бъдат. Понеже става въпрос за ниски температури, вие почувствахте ли се стоплени от българите в Чикаго? Естествено, като видиш публиката, че те се радват на песните, знаят всички песни, защото аз имам доста много стари песни, като почнеш Стари рани и Слънчеца мое. И всичките тези песни ги знаят и като пее публиката с теб и как да се не стоплиш, как да не ти стане мило и хубаво. Ви усетихте ли любовта на българите в Чикаго? Да, ние не сме се и съмнявали в това, тъй като още като разбрахме, че тръгваме и стартираме от Чикаго и бяхме сигурни, че тук ще бъде точно това положително зареждане от хубави емоции. Знаем, че тук имаме фенове, много са народници, които искат точно такъв тип концерти. Независимо дали сме ние или наши колеги, защото Петя и Лиана даже броени дни след нашето турне, след още едно голямо турне с страхотни български звезди. Така че се надявам и за бъдеще сънародниците им в Чикаго наистина се заболяват така, както днес ги видяхме. Много ентусиазирани, много готини. Вие ни пеете на плейбек и вашата програма е 3 часова. Освен това, вашите полети са между 6 и 7 часа от един град до другия. Каква е формулата на вашата издържливост? Как ви успявате да се възстановите за всеки следващ концерт? Ами София спие в самолета. Да, спива в самолета. Да, как се качи, така заспива. Но първо се радвам, че така сте забелязали това нещо, че пееме на живо, което така много ни радва. Защото много някой не забелязва. Дето се казва, много се извиняваме, че пеем на живо. Не само, че пеете на живо, ние ги забелязваме тези неща, защото сравняваме вашите концерти с други концерти. Без да споменаваме имена, има много български звезди и певци, които пеят на плейбек. Имало и скандали тук, знаете, преди в Америка. Но не само, че пеете на плейбек. Това, което направи впечатление, че
пеете на живо и то с невероятно качество на гласа и с невероятно качество въобще на вашето шоу. Хайде да се не хвалиме сега, но в България сме много добри така, имаме много добри изпълнители и мога да кажа, че така, как да кажа, понеже много практикуваме и много работиме в България певците и то като че ли гласа вече се свиква на това темпо, на този начин на живот и аз мога да кажа, че в България си имаме много музикални хора. Като пушеш певци, музиканти, въобще си е пълно с такива. Пък аз ще кажа, че да, общо взето ние не сме глупави, знаем, че ако хвърлят бутилки по изпълнителите, то много боли, така че затова пеем на живо. Друго нещо, което направи впечатление е, че вие ни държите голяма дистанция между вас и вашите почитатели, точно обратното. Лично аз не съм виждал за 16 години в Чикаго на нито един концерт българите в Чикаго да се отнасяли по такъв топъл начин към който да бил изпълнител, който е бил гостувал тук в Чикаго. Много е важно да усетиш публиката. Аз и устата сме такива, че ги усещаме и много винаги сме искали да сме между тях, да си пееме между тях. Ти видя, нали, как си правим поздравите, си искат еди коя си песен. И то се получава, имаме си, нали, от начало, като си излезем, си излизаме като звезди, концертно, така си почваме да си пеем с него, но по средата на концерта искаме да сме по-близо до тях, да се получи купон да си стане, да стане весело и мисля, че успяваме да се сближаваме с публиката. Общо взето, както и аз казах тук на хората, да не забравяме, че когато ние сме на сцената, отгоре ние ги виждаме всички и се радваме, че те са част от нашия живот и се стремим ние да станем част от техния живот. Затова е тази дистанция близка и този близък контакт. Разбира се, това не значи, че правим секс с хората, особено Софи. Тази близка дистанция не прекрачва професионалните ни граници. Да, спазвате някаква граница. Да, някаква граница, сексуална, например. Да, добре, това да се знае. Да, в момента, когато ние подготвихме някои промоционални неща във връзка с вашето турне, на мен лично ми прави впечатление, че поне в някои песни, в определени фрагменти, гласа на Софи Маринова е почти идентичен с гласа на Лили Иванова. Това случайно ли? Не знам, нали, ти от колко години си в Америка, нали? Защото 16. Е много, да. В началото, като станах, нали, така певица, като започнах да пея, и те в България така се ми казват ромската Лили Иванова. На мен даже аз ще кажа нещо друго, те ми питат в едно интервю. Софи, какво ще кажеш за това, че ти казват, че те сравняват с Лили Иванова и казват, че ти ромската Лили Иванова и ти казват, ми не се обиждам. Подобно, нали, ми викам, обяснявам, викам, не се обиждам, нали, аз много я обичам, много я харесвам и от дете слушам нейните песни. И така, че много загадки даже така пускат Лили Иванова, пускат мен, нали, кой пее, нали, защото си приличат наистина да сметели. Да различат кой пее. Да. И в тази връзка искам да попитам, ако кажем, че Софи Маринова е ромската Лили Иванова, то устата е кой? Иван Дине. А ти направо ме фърли в тъст. Не, смисъл, устата е американския кой? Американския? Не, аз не смятам, че тук имам някакъв... Но американския е Майкъл Джексон. О, в никакъв случай. Той е... Аз съм най-изключителният фен, може би. И даже... Някои ваши клипове забелязвам някои движения. Разбира се, той ми е изключителен идол и може би това е единственият човек, който от моите любимци, който не можах да видя наживо. И сега за първи път ще имам възможност с Софи в Лас Вегас, част от турнето ни е Лас Вегас, да ходим на една страхотна постановка на Сирк до Солей, която е най-новата, подчинена на музика. С леки танци. На Майкъл Джексон, Долан се казва, да. Ще бъде много. Аз за втори път се убеждавам, че вие сте много приятни и интересни събеседници след вашето интервю с Стилян, нашия представител в България. Да, но Совка каза, че с един долар може да станеш милионер, пък аз казвам, че не, от милионер може да станеш един долар. Да, но не искам да злоупотребявам с вашето време и знам, че вие сте много уморени и предстои много тежко турне. Затова ще ви задам един последен въпрос. Какво иска да кажете на българите от останалите градове на вашето турне, които очакват с нетърпение вашите концерти? Наистина ги очакваме, разчитаме, че ще се срещнем очи в очи.
И това, което искаме да пожелаем, че за нас това турне е сбъдната мечта. Пожелавам и да имат и те много сбъднати мечти. И аз тези неща, където каза устата, са много хубави, така че ги очакваме на всички концерти, да пееме заедно, да се забавляваме, да си припомниме доста неща от България, защото, доколкото знам, има хора от много години тук в Америка. И така малко може би са забравили някои български песни, традиции, така че да дойдат да поведем едно хорце, да си спеем доста от песните българските, да се сетим за българските традиции. Аз само мога да кажа от мен, след като присъствах на този концерт в Чикаго, че всички те няма да съжаляват. А, надяваме се. Даже сме сигурни в това. Радваме се, че ти е харесало и така, че да заповядат. Даже трябва да ви кажа, че ние сега загряваме. Това ни беше като загрявка.